Тези нови членове на семейството всъщност свързват идеално класическите зонови миксери с процесорите от корпоративен клас. А това, което прави тези продукти толкова уникални, е, че имаше определени фактори, които искахме да вземем предвид, когато проектирахме този продукт. На първо място е функционалността. В тези устройства има много функции и възможности. Втората част всъщност беше свързана с простотата. Да бъде бързо и лесно за внедряване. И на трето място това беше достъпността. Да се осигури пълна достъпност от широк набор от различни опции. Само като погледнем предната му част, става много ясно, че имаме няколко различни опции за контрол и достъп до устройството. Започвайки с интуитивния преден екран и въртящия се бутон, които ви позволяват да имате разнообразни опции и възможности за управление, които желаете. Освен това, тук отпред имаме 4 програмируеми бутона, които биха ви позволили да задействате моментна снимка или обработчик на събития. Тези функции очевидно могат да бъдат напълно интегрирани чрез платформата Audac Touch TM, където отново имате пълен контрол над устройството, но също така и същата платформа, където проектирате и управлявате всичките си функционалности. В допълнение към всичко това, имаме още един нов член на семейството, който е точно отзад. Това е Reverb Hub 10. Имаме също така Reverb HS7, както и NCP серия, която също ще осигури пълна достъпност до процесорите. Освен това, което имате от тази страна, разполагате и с опциите за вход, са, например, серията V5D, нашите стени панели или серията MPX. И, както вече се досещате, по този начин имате пълна интеграция в рамките на общата фамилия. Така разполагате с пълна мрежова управляемост и звук без мрежова връзка в рамките на фамилията. Имаме 4 различни модела. Първо, имаме двузонови модели, MIA2, т.е. половин 19-инчови рак модели, и този има до 10 различни входа. Също важи и за 4-зоновия модел, който също е в половин U рак пространство, така че е много компактен. Също така 10 различни опции за вход. След това имаме модела с 8 зони, който има 16 входни опции. И накрая, но не на последно място, моделът с 16 зони, който има 24 различни входни опции. Така че, независимо дали става въпрос за инсталация, където имате 2 зони на разгръщане до 16 зони на разгръщане, широк спектър от вертикали се обслужват от тази нова продуктова гама. И така, ако желаете демонстрация на тях или да преминете обучение, просто се свържете с нас и с удоволствие ще ви помогнем. Благодаря ви!